Минутите на опорни хора продължават. На Гергьов ден ви срещаме с именника професор Георги Близнашки. Здравейте и добре дошли. Честит имен ден, професоре. Благодаря ви много, сте мили. Не сте ни гостували отдавна. Ами да, изобщо се поскрихте някъде около година. Горе-долу така. С годините човек започва да разбира, че политическите занимания не носят винаги радост. Не знам дали сте чували за онази знаменита сентенция на италианския политик Джулити. Човек епоха от края на 19-ти, началото на 20-ти век, многократно министър-председател и така нататък. И когато се оттегля, една журналистка му задава въпроса: трудно ли се управлява страна като Италия? Отговорът бил: не, казва, никак, но няма смисъл. Та, казвам го, че има ситуации, когато най-добре е да изчакаш да отмине вълната, да настъпи известно спокойствие. Ама то нито вълната, нито настъпи спокойствието. Ами три години продължава този хаос в нашия политически живот. Хаос. Хаос е, как да кажа, нали, по-сложно е. Агония, една безкрайна агония се получи. Но така е при революцията. Размътва се водата, получава се един водовъртеж, изплуват буклуците и трябва да мине доста време преди да тръгнат надолу, където има мястото на дъното. Огорчени сте от това, което се случва на ужасно, политически небосклон. Ужасно, защото за моето поколение демокрацията беше съзнателен избор. Аз не съм попаднал в политиката инцидентно, но аз съм работил на високи равнища още преди 10 ноември. И 10 ноември това събитие имаше един много голям смисъл. Една мечта България да стане демократична държава, цивилизована държава. Да се върнем към идеалите на нашето възраждане, времената на Търновската конституция. Оптимисти сте били останало тогава. Огромен ентузиазъм имаше. Ако си спомняте тогава, и в Великото народно събрание, а и след това имаше едно състезание между политическите партии да доказват своята привързаност към демократичните ценности, към демократичните принципи. Имаше една надпревара в това отношение. Докато сега е обратното. Важното е да се доберем до властта. Да се доберем до властта, да се докопаме до властта. Оттам насетне вече. Освен това, което е най-обидно, нали, това е намесата на външния фактор, който сведе всички онези усилия България да бъде свободна, независима държава. На времето, така, ако позволите да кажа нещо лично, аз бях студент първа година и бях блестящ студент в интерес на истината, и от Централния комитет тогава ми предложиха да замина за Москва и да уча международно право, международни отношения с оглед на една бъдеща кариера. И никога няма да забравя чичо ми, който, нали, така стожера във фамилията, стария комунист, нали, от 20-те години, който дойде при мене и ми каза: сине, никъде няма да ходиш. Ще дойде време, когато политиката на България ще се прави в София. Изведнъж се оказа, че всички тези стремежи, нали, да поеме съдбата си в собствената си ръце, да отласнем чуждите влияния. Руското на първо място, разбира се, но сега то се замесва от друго, което е още по-неприятно. Къде днес се прави политиката на България? Много по-арогантна е намесата във вътрешните работи на страната. И всичко това създава един огромен дискомфорт. И аз започвам дори да си задавам въпроса: след всички тези усилия, нали, в крайна сметка, дали нашия народ е в състояние да живее в условията на демокрация? Нали, това е голямата драма, защото много лесно се поддаваме на внушенията, националното предателство стана официална политика и никой нищо не реагира. По националните медии върви един безкраен парад на глупостта. Какви ли не псевдокоментари. Нали, все едно нещата са нормални, а ситуацията е изварена. Къде изключително се пише трагична. И вие си спомняте, ние професор, кажете, моля. То е ясно, нали? Натискът е огромен да се подмини политическия елит до голяма степен. На Козяк ли се пише? Ох, Боже, мисля, че става дума за много по-мощни центрове. Козяк е трансмисията, нали? За свеждане на решенията, но няма никаква съпротива тук, вътре в страната. Нали? Тези неща се приемат като
И много грешки се направиха. Много грешки и от едната страна, и от другата страна. Аз не виждам в момента, нали, онези политически среди, които са в състояние действително да демонстрират едно държавническо отношение към проблемите, пред които изправя на страната. Те се задълбочават за всеки изминал ден. Никой ли няма едно такова държавническо поведение? Просто хората бленуват за властта, да влезнат, да попаднат във властта. И това е, нали, сякаш им решава... Те си решават собствени проблеми. Лични, тясно партийни. Няма го на мащабно мислене за бъдещето на България. И вижте как се натрупва външния дълг. 50 милиарда в края на годината се очакват. До година ще скочат с още 20 милиарда. И от тук нататък катастрофата, ние вървим към нея със страшна сила и то вървим с отворени очи. Така че доста странна ситуация. Този външен натиск ще повлияе ли за кабинет? Това е важно да го кажете. Не сте говорили от отдавна. Ами, не искам да коментирам текущите събития, защото вие виждате каква дребнавост, да, каква дребнавост се наблюдава, нали? Този какво казва, онзи какво рекал, финално не могат да стигнат до единомислие, пък програмите са на 100% идентични. Разбира се, че една голяма коалиция между първите две партии би била най-доброто, но като не става, не става. Не може да продължава. И тук става, веднага става ясно, че има една сянка. Нали? Всичко това се случва в сянката на големия брат, там някъде отзад Джимми О'Брайен с голямата тояга, на която пише Магницки. И всичко това дава едно крайно неблагоприятно отражение страх върху политическия... Страх от изкарване политическия... на трети списък Магницки, нещо, което чухме от Крум Зарков, то го в това студио. Това се говори непрекъснато. Ние не можахме да го спрям. България беше отворена за това пряко въздействие на Съединените щати чрез така наречения глобален акт, който е един абсурден акт. И никой не го приема на сериозно, нито в Европейския съюз, нито в едни или други държави. И не случайно тук намери почва и то със съгласието на държавния глава. И очевидно, нали, виждате, нали, с какъв ентусиазъм, Магницки, чудеса. На чудесата от 10-те санкционирани, 8 са българини. Това е абсурд. И ще продължат, защото ние го приемаме. Ние сме се отворили. Ние не казваме достатъчно, нали, не се намесвайте в нашите вътрешни дела, ние ще се оправим сами. Напротив. Не се държим като суверена държава. Това ни казвате. За това става дума. И всичко това се случва отгоре надолу, нали, от най-високо място. Въобще отдавна е казано, рибата се вмирисва от главата. Нали. Затова, нали, много е, аз лично се чудя как да намеря модуса да се преживее това. Това се... доста подло, доста болно време. Преживели. Това доста подло, болно време, както казвате. И трябва да минем през поредица от избори ли? Или то един кабинет на националното спасение от личности? Има една пасивна съпротива. Не случайно две трети от българските граждани не гласуват. Аз бях един от тези 109 хиляди, които отбелязах онази последна кутийка в листата. Не подкрепям никого. Ами защото не мога да свържа някаква надежда за по-добро бъдеще с тези политически сили, които са на сцената. И това е една абсурдна ситуация, защото външни фактори я създадоха, повлияха за този развой на събитията, но те са тук и след това си заминават. Отиват да спасяват други народи. А какво ще правим ние с този външен дълг? Преди време, може би знаете, че аз съм един от любимците на дипломатическия корпус, разговарям с много посланици, държат да чуят моето мнение по едни или други въпроси. И преди време разговаряме там, нали, за тези нови хора в политиката и аз казвам, лошото е, че те са неподготвени. Нали? Това са случайни хора, амбулантни търговци, хванати от улицата. Нали? Та история с харвардските дипломи е напълно фалшива. Това не е гаранция, за че могат да се справят. И какво ви казаха посланиците, ами, с които казва, говорите? Не, той беше един. Нали, допускам приятел, в кавички. И отговорът беше, те ще се научат. Те ще се научат и нали, трябва да ги чакаме да се учат и точно тогава външния дълг, помнете, всеки две седмици 500 милиона се теглят. Две седмици 500 милиона
И Маришко сега, дългова спирала, казват финансисти. И ето сега, ма тя става неудържима. Но кой е Василев тук на вашето всичко, място? Всичко друго можеш да го... Нали, добрите, лошите, почтените, непочтените, мутри, шарлатани, нали... Това е много опасно, което се направи с България, нали, този експеримент, да вкарваш морални категории в политиката. Това е... Политиката е борба на интереси и предварително ясно, че тези, които се захващат, не са най-образците за морално съвършенство. Няма защо да очакваме такива неща. Важното е да са достатъчно грамотни, за да могат да отстояват националните интереси в крайна сметка, но България се получи тази псевдомуралистична вълна, тя ще отмине, ще забравим кога? За корупцията. Ема то виждате, тя... Не ви ли прави впечатление, че през последните няколко години, откакто почнахме борбата с корупцията, корупцията стана вездесъща, тя е повсеместна. И това е просто нетърпимо. Администрацията не работи, хората чакат да видят какво ще се случи. Тук, там по министерства дори нали, се пердашат едни други нали, привърженици на различни политически сили. Едно огромно отчуждение в обществото. Виждате каква злоба, какво настървение. Въобще нещо ужасно се случва. Изтеклите мандати, да не говорим, нали, че... Вижте, вижте съдебен съвет, вижте конституционния съд, аз ще мога да продължа. Няма смисъл. То е, държавата е разнебитена. То е, на моменти нали, пред студентите се позволява. Нали, аз избягвам да коментирам отделни политически фактори. Те вероятно ви питат. Но имаше една история, естествено. Имаше една история. Имаше една история с ума кученце на жълтите павета, което се появи по мярчето. Нали? Това е символа на... Това е символата на, символа на новата ни държава. Радевата държава, в крайна сметка, е една помиярска държава. Той... Това е което се получи. Леле, колко силни думи. Той ли е виновен? Президент Радев ли е виновен за тази ситуация? Ама там е източника. Източника на злото е в президентството, разбира се. Защото този човек излезе и по най-безотговорен начин размаха и умрука си, без да си дава сметка какво ще настъпи надолу в обществото. А това е много страшно. Много страшно, което последва. Добрите, лошите, почтените, непочтените. И стана тя една. И изведнъж добрите, почтените се оказаха шарлатани. И въобще, и изобщо, нашия политически живот преминава през една много, много тежка криза. Много е забавно да ги гледаш, нали, доколкото си в състояние да се абстрахираш, нали, от... Но ние плащаме сметката, колкото си да ни е забавно. Но когато виждаме дори дебати в Народното събрание, когато виждаме едни комисии без парламентарни шефове... Да спомена там, нали, една млада дама казва, аз бях два мандата председател на Народното събрание, бе, моето момиче. Какъв председател? Народни събрания по два месеца, нали, безкрайните скандали, това няма нищо общо с парламентаризма. И всичко останало. Така че без... България върви надолу с страшна е сила. Ама, то всичко е въпрос. Аз бях потресен. Нали? Бе, дръжте се за Конституцията. Това е единственото спасение. Всички партии в миналия мандат, нали? Сега те са същите в основни линии, но всички политически сили искат да променят Конституцията, да пишат нова Конституция. Ето сега конституционно мнозинство пак търсят. Ама да го търсят, ма те не знаят какво искат да направят това, което се случва в Народното събрание. Създават конституционна комисия, постоянно, ма няма такова нещо по света. Навсякъде този тип комисии са временни комисии. Внася се проект за изменение на Конституцията и създава комисия, която да го огледа, да му придаде една завършена форма, за да се предложи за решения, защото решенията се вземат с високи квалифицирани мнозинства. А те не знаят, те нямат решения. Те се събират и там бяха записали да обсъждат концепции. Тоест да си поговорят, нали? И така, нали? И очевидно, че нали, те нямат отговор на въпросите, които самите те повдигат и се създава една абсурдна ситуация. Така че то мнозинството и да го договорят, въпросът е, че те не знаят какво искат така да направят. Така предложената съдебна реформа, професоре. Това е тя тема... ще бъде ли оборена после, според вас, в Конституционния съд? Това е тема за друг дъвка ли е механизъм за разследване на главния прокурор? Вижте, този закон, който, нали, който е на ННР... Законопроекта за Арков, хайде така да го наричам. Той е абсурден законопроект. Защо? Ами защото той очевидно е противоконституционен и дори Върховния конституционен съд им даде едно становище, в което ясно описва защо противоречи на Конституцията.
Така че това не е, това не е, това е палиатив. Нали? Въпросът е да вземем тези 19 милиарда там, които, нали, са на хоризонта. И това трябва много да мразиш родината си, за да включиш подобен закон в плана за развитие, възстановяване и развитие. И това е абсурдно. Това е абсурдно, което се направи. Няма да видим там. Та, мисълта ми е, че млади хора безотговорни правят кариера, нали, за сметка на националните интереси. И какво да кажеш? Те дори не си дават... Но голямата грешка при това е направи Бойко Борисов, нали, който сега ни разхрадва приказката колко е велик, Меси и всичко останало, ама... Той подписал на споразумение там с Държавния департамент да ни оказват съдействие за реформа на съдебната система. Започнаха да пристигат тук някакви американски експерти, организират конференции. Пак казвате, слугуваме на чужди интереси. Ама става дума за това, че американската правна система е принципно различна от европейската. И този трик, съдята да стане прокурор и така. Тия неща ги има в англосаксонското право, но това го няма никъде на континент. И тук ти предлагат, но най-лошото е друго. Нали, че американската правна система, съдебна система е силно политизирана. А в Европа голямата идея е съдиите да са извън политиката. И аз неведнъж съм го повтарял, нали, и с много примери това може да се илюстрира. Магистратите, политизираните магистрати по дефиниция са корумпирани магистрати. И който влезне в политиката, трябва незабавно, веднъж за винаги, да напусне съдебната система. Не може един съдия да се кандидатира за вице-президент, какъвто случай имахме с Лозан Панов. Преди Лозан Панов имаше още Нели Куцкова, беше кандидат за вице-президент, примерно. Не може да се върнеш след това отново да си съдия. Няма как. Ти си политически ангажиран. Лозан Панов се кандидатира за президент. Ами, кой ще го приеме за един обективен и безпристрастен арбитър, ако не дай си Боже, ви се наложи да се явите, нали, ви се падне на случайен принцип, той да разглежда дело, по което вие сте страна. И на финала... Та има си правила, елементарни правила, които трябва да се знаят. Но у нас, нали, идват и ни внушения отвън, които противоречат изначално на онези основополагащи принципи, върху които се гради нашата собствена демокрация. Опитът за покушение срещу Геша, вие как го разчитате? Аз не знам подробностите. Нали? Там това, се което виждаме на този, нали, етап. Покушение срещу държавността? Естествено. Но тук става дума, трябва да сме наясно, то е неизбежно. Ще има и други. Няма да се мине без кръвопролитие, както е тръгнало. Чак така ли? Това нагнитане на напрежението, тази омраза, която наблюдаваме и която, нали, тръгва от най-високо тогава, място. Тогава кой е поръчителя според вас? То ще има и други. Това няма да е край. Ма вие виждате, нагнита се напрежението, нали, воюват помежду си и накрая се появява някакъв анонимен персонаж, който разбива надписа на паметника на Съветската армия. Друг е въпросът, дали този паметник трябваше да бъде премахнат още в началото на 90-те години, но винаги се намират хора, които, нали, жертва на това озлобление, които тръгват, поемат закона в собствените си ръце. Така че те първо ще гледаме още неприятни истории. Кръвопролитие, казвате, благодаря ви. Ама то е тръгнало. То е тръгнало в погрешна посока и няма кой да усмири страстите. И тук затова, то няма го... Държавния глава, аз да се върна на отправната точка. Да, разбира се, но неговата задача е да успокоява страстите, да консолидира обществото, да обединява нацията. У нас този фактор не работи. Той се превърна в страна в политическия конфликт и в крайна сметка е едно общество, което непрекъснато, нали, се намира в някакви конвулси и това няма как да свърши добро по добър начин. Благодаря. И за това е много важно тези хора, които оказват пасивната съпротива, рано или късно да се организират, за да си кажат тежката дума и да поставим всички тези екстремистски елементи на мястото им. Да видим. До нови срещи. Не завършихме много позитивно, но такава е реалността. На имения си ден, професор Георги Близнашки, пред опорни хора, така се разделяме. До следващата събота, точно в 19.30, а ви останете с програмата на телевизия България на ЕР.